Защо трябва да преборим системата ли? Системата трябва да я преборим, защото тази система, в която живеем, не обезличава и като нация, и като народ, обезличаваме и като хора. С цел, най-вероятно. В момента искам да говоря за как ни ограбват по един начин, но те са хиляди. Докато ние си плащаме данъци и всичко, както си му е реда, някои хора забогатяват на наш гръб с обществени поръчки, които са надути максимално и забогатяват, а ние обедняваме. Искам да разкажа за една скандална обществена поръчка и ако можем да преборим, от тук да започнем да преборим системата, ще е добре. Аз повече няма да мълча по никакъв повод. Гражданин съм, обичам си държавата, искам да живея тук, искам да работя тук, честно и почтенно. Искам да направя следното, понеже това ми е работата и мога да взема отношение специално за обществените поръчки, които са по строителството. Защото работя постоянно в тази област и имам наблюдение и като цени, и като всичко. За въпросната обществена поръчка, както се пише по медиите, златния път, 300 метра, 3 милиона и половина, или там някъде, която беше прекратена. Надявам се и вече да не е пусната със същите параметри. Мога да кажа, че тази поръчка, нашата фирма, която имаме, може да я направи в пъти на по-добра цена. Но ние никога няма да спечелим. Няма да спечелим, защото няма да даваме рушвети. Няма да даваме на никой, който не върши работа. За нищо. Искам да помоля хората, които печелят обществени поръчки, ако искат да са максимално честни, максимално отговорни към себе си и към обществото, да си показват обществените поръчки като цена и като ценоразпис, да няма конфиденциална информация чак толкова. Нали? Може да има нещо, което вече не може да се каже за самата фирма, но основните цени могат да се публикуват и да са публични. Всеки, който иска, може да провери и сам да си направи за себе си сметката. Аз съм си направил труда, видял съм обществената поръчка, калкулирал съм цените и пак казвам, съвсем отговорно го заявявам, че този път по всичките тези параграфи, по които е написана обществената поръчка, нашата фирма ще го изпълни между 6 и 8 пъти на по-добра цена. Искам да попитам и вие да се зададете този въпрос. Къде отиват останалите, ако го направя за 6-8 пъти по-евтино, това означава, че от 300 до 500 хиляди ще струва този път с всичките неща, които върват с него, с облагородяване на градинки и така нататък. Искам да знам останалите пари, ако го спечели друга фирма, къде ще отидат? На кой джоба ще запълнят? Кои са тези хора, които са дали тези цени, на които работят? Аз тази поръчка няма да я спечеля никога. Гарантирано. Защото скоро разбрах, че обществените поръчки се печелят от адвокати, не от строители. Адвокатите диктуват, те знаят на къде, как да отидат, на кой какво да дадат, за да я спечелят. Плюс той се измислят правила, които с нашата фирма, която е започнала тепърва в България да се развива, нямаме право да кандидатстваме. Ние нямаме история за правене на пътища в България. Правили сме на много места. Правили сме в чужбина. От 25 години се занимаваме с това нещо, но явно работа в чужбина не важи за България.
някъде където се изпълнява по-качествено от България, гарантирано, за България не важи. Ние трябва да се прикрепим към някоя фирма, която има обществени поръчки, която има история, като подизпълнители за да направим пътя, а те просто да си напълнят джобовете. И като казвам тази цена, между 6 и 8 пъти по-ниска от другите фирми, казвам, че за нас ще има солидна печалба. Така че ние също ще спечелим. Но пак искам да попитам и хората се зададат въпроса в крайно време. Къде ще отидат парите, които се вземат отгоре на всичко? Те са около 2,5 милиона. Къде ще отидат тези пари? Искам всички хора да се зададат въпроса, да търсят отговори, да питат. Иначе нищо добро не чака. Държавата ни загива. А иначе имаме перспектива. Все повече хора се завръщат от чужбина, искат да работят в България, искат да правят нещо в България, но тази система, която искам да преборя по някакъв начин, аз лично, ни смачква. Предполагам, че след това интервю ще имам някакви проверки и заплахи и какво ли не. Искам на всички да кажа, че съм взел мерки достатъчно. Не се тревожа, не се страхувам от никой. И мога да кажа на повечето, защото повечето са олигарства в тези големи фирми, които печелят обществените поръчки, че докато съм жив и работещ, съм таралеж гашите им, трън в питата им, както искат да разбират. Ще участвам във всяка обществена поръчка. Във всяка. Въпреки, че ще знам, че няма да спечеля, въпреки, че ще трябва да плащам, за да се изготвят документите, ще участвам във всяка. И публично ще си показвам моята оферта с цени, с ценоразпис, абсолютно всичко точно и ясно, разбираемо за хората. Ще публикувам във всички възможни и медии, и социални мрежи, навсякъде. Ако започнем от тук и ако почнем да ги спираме, тези хора, които трупат огромни печалби на наш гръб, ви обещавам, че за всичко ще има пари. И за култура, и за спорт. Да не говорим, че колко повече пари ще стане от обществения ресурс за развитието ни на града. Ще има достатъчно. Той сега има достатъчно, просто се крадат постоянно. И за финал на днескашното видео искам да кажа 2 думи за следващото видео, което ще излъча. Също една много, много наболяла тема, с която пък аз станах малко по-популярен, отколкото съм бил, за чистотата на града ни, Пловдив специално. Следващото видео ще покажа почти всички мои известни сметища в Пловдив, които са на 90% абсолютно незаконни. Как са ги направили? С дигнати изкопан изкоп надолу и дигнати с пръст, за да не се виждат отвънка какво представлява вътре. Но искам да им кажа на всички с незаконните сметища, че от повечето имам снимки и снимков материал и ще ги публикувам, за да видят хората как допълнително от всичко ни тровят. Това е за следващия път. Очаквам да бъде гледано.